Здравейте отново! Както сте разбрали от заглавието, в днешното видео, ще пробвам да модна моята PlayStation 2 Slim. Аха. Сега какво? Окей, от 5-минутния ресърч, който направих и 20-минутния тест, който си направих след това, разбрах, че мога да взема една нормална PlayStation 2 карта, да взема един обикновен диск и да бърна интересен софтуер, бих казал, на него. Като след това сложих двете неща в PlayStation 2 и отворих като firmware или custom софтуер, който принципно трябва да превърне ето тази нормална PlayStation 2 memory карта в FMCB такава. Проблема е, че ми даваше грешка, че картата не е оригинална и не е Magic Gate или нещо такова. След което взех ето тази knock-off такава, която впрочем са технически две memory карти в едно и с нея ми даваше абсолютно същата грешка. Затова отворих AliExpress и взех това. Това принципно на 64 ГБ нормална карта, която всъщност се водеше с вече инсталиран FMCB на нея. И съответно нямаше да има нужда аз сам да тегля тази щня. Проблема беше, че когато сложих ето тази карта в моята PlayStation 2 не стана абсолютно нищо. И преди да кажете нещо в коментарите, моят модел се поддържа. Затова реших да пробвам отново за тази карта, с която бях започнал от начало и да сегля отново софтуера. И стана. Сега, когато свържа конзолата и сложа тази memory карта и просто цъкна копчето за включване, веднага влизам в софтуера, който ми трябва, за да може реално да модна самата конзола. И така трябва да свържим един двоен шок 2. Хаха. Слагаме memory картата, цъкаме старт. Който ето. FMCB. Това е общо взето всичко. На теория просто влизате в Amazon и си купувате карта. Но аз бях нагъл и си взех една такава от AliExpress и затова не работеше. Така че благодаря на хората създали uLaunch Elf, чрез който реално инсталирах дадените файлове на тази memory карта. Повече няма да се нуждава от този диск. Та сега наистина сме просто хакнати. Ще отида на компютъра и ще видя какъв Homebrew реално може да инсталираме на тази PlayStation 2 и нека тестваме някои игри и други глупости. Та намерих ето този GitHub, нали, архив, Awesome Open Source PlayStation 2 Projects, нали. И скролнах надолу Homebrew or Ported Open Source Games. Това е което аз търся реално. И имаме SuperTux Port from Linux to PS2. Това нещо ще стане на отделно видео. Това искам да пробвам Linux на PlayStation 2, искам да пробвам Linux на миксер, искам да пробвам Linux на кафе машина, искам Linux на всяко нещо, което има толкова трев в него минава. Така, след като имаме TyraCraft, Minecraft Clone for PlayStation 2, това е нещо, което реално ще пробвам днеска. И това, Dungeon Test Demo така. Така че нека пробваме и да го инсталираме тези неща. Това, което разбирам в момента на официалния сайт, нали, на TyraCraft, трябва да изтегляме елфче, имаме някакви асети и имаме, нали, source кода в GitHub, който тук ще гледахме. Имаме стари версии и нови функции, които не изглеждат много. Сега се нуждаем от някаква по-стара флашка, която реално може да бъде прочитана от USB 1 или 2.0 портът на PlayStation 2. Затова ще използвам тази стара Kingston флашка, която е Data Traveler. Това го прочитах много тъпо, човек. И е 4 гигабайта. Сега, доколкото разбирам, тази флашка отива в PlayStation 2, а ние отиваме в uLaunch Elf. Подявайте, това е отвратително. Окей, отправих го до някъде, сега трябва да влезем в файл браузър. Това ни е елфчето. Окей. Седим на това лого от известно време вече. Не прави нищо. Добре, ще пробвам да рестартирам играта и да се надяваме, че това ще проработи, иначе ще пробвам след това да форматирам на нова флашка, тъй като чето в нета пише, че това помага. Седим така от вече около 10 минути. Добре, заредихме и сега ще пробваме отново. Напълно същия резултат. Даже нищо не чете от флашката, флашката мига като се чете нещо. Нова флашка.
Прочетох ето тук, че трябва флашката да е форматирана по точно ето този конкретен начин. Затова сега ще отворя Rufus, ще избера отново Non-Bootable. Ще избера 32 килобайта и това 32 и просто ще бъде на USB старт. Да. Флашката се форматира доста по-бързо, отколкото очаквах. И сега просто вземаме елфчето и го прехвърляме на USB-то и всъщност тези двата файла, дето си отрупва с тях, може да ги стримя просто и така. Същия резултат. Ами ето Minecraft на PlayStation 2. Ами не съм много запознат с PS2 модинга, затова ще пробваме някои други неща в друго видео. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате. Ако имате нещо, което искате да споделите, може да го споделите долу в коментарите и чао!